Здравейте от geraka.com Представяме поредният артикул от продуктовата гама на немският производител Бланко. Това е смесител от серията Бланко Линус Силгранит. Смесителът е доста интересен, тъй като се предлага в цвят. Цветовете, в които може да се закупи, са същите като тези, в които се произвеждат и кухненските мивки на бланко, така че може да се направи идеално съчетание. Освен това, виждате, че е въртелив на всички посоки, така че струята да облива и най-далечния край на коритото. Формата на сместил е овална, с висок тръбен чучур, виждате в основата, тя е дигната малко по-нависоко. Ръкохватката е семпла като дизайн, изглежда тънка, но всъщност е масивна, здрава, виждате производителя е поставил и своето лого тука. Удобен, функционален смесител с хубава височина между аератора и коритото, може да се закупи в същия цвят като мивката, разкошен вариант.